Нови канали за Tiger T2 Pro от Dealysnet. Канал 396 е Comedy Central America. 397. Дива на руско, но замесен с Украина 24 поради войната срещу Русия и Украина. Но има и премахнати канали за Tiger T2 Pro. И те са Русия 24, първи канал HD, TV Rus, RT Spaniol и RT France. За още информация потесете на нашия сайт dealysnet.bg.